Здравейте хора и честита баба Марта! И да, мисля това да бъде от клипа, но съжалявам, че е толкова кратък, но исках да ви честитя баба Марта, сте живи, здрави. И ако не сте сложили мартеници, препоръчвам ви да си сложите. Много съм стегнал. Изпира кръвта. И така. За това, че днес е 1 март, ще оставя в описанието, всъщност. В описанието ще оставя скайпът ми и оттам можете да ми се обадите да се дуелираме. В покана ви напиши до Ел, защото иначе аз не приемам да има на сериозно вземат някой мой роднина или приятел. И да, това ще бъде от клипа. Чао, чао!